още с пристигането тежка демотивация ни удря. Това е един безкрайен цикъл на косене, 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 косене и косене. Днес сякаш ще се позанимаем малко с ето това. Ще разръчкам и тъй нареченото езерце. Искам да започна навесите отстрани на фургоните. Мисля, че тук не съм ви показвал как изглежда. Сама фана. И вика, само ми я запали. Ето и е майката, да. Това е... Да. То веднага се набива на очи. А така изглежда вече всичко в завършен вид. Ако оцеля днес, ще живея. Епизод вече не знам кой се пада. 4-5. Няма значение. Спирам да ги броя. Това не е важно. Първо, извинявам се, че говоря малко носово, но след последните няколко дена на летни жеги, буквално, защото в момента е 26-7 градуса, нещо от този сорт, природата разцъфтява яко и просто алергията му удря много сериозно. Едва дишам. Един бърз прочит на нещата до момента, които направихме. Отзад фургоните и навеса почти се стигна до много добро ниво на почистване, да го наречем така. Днес, като дойдох, предполагах, че може би ще се наложи косене тук на тревата. Надявах се тайничко да не е толкова гръмнала. За съжаление обаче, това не е така. И сега трябва да подкарам едната косачка, която не е работила поне една година. И въобще не знам дали ще тръгне. Ето е въпросната косачка. Някаква куче марка. Тежка. Сега ще се опитам след малко да я подкарам. Взел съм бензин с мен, въпреки че виждам, че се бландика тук нещо. Но това мисля, че е доста старичък. Та, какво ще се случва днес? От вкъща съм взел и тримера, за да мога ето тук е тия неща да ги окоса, докато не са станали. Докато не са гръмнали те, защото точно след не повече от 2 седмици тук просто няма да може да се вижда нищо по-надолу. Пътеката за пчелите, за кошерите и нея трябва да поосвежа малко, защото и там ще стане страшно, след тима няма 2 седмици. Особено пък ако вземе да завали и пекне за супер кратко време, ще стане страшно. Тук купчината с боклуци още стои, изчакам да се насъбере още малко, за да може да напълним още един камион. Днес отново сме с Крищо, които си гонят... какво гониш, бе, тате? Я кажи какво има тук. Тази има голям гущен там. Къде има голям гущен? Там е там, къде се скиш бугулци. И какво ти гониш ли го? Скиш го плаши. А ти го плашиш, майко? Много го плаши. Тук какво има? Цветенца. Цветенца? Набрахте ли с мама? Да, набрахте. Браво, бе. Тати лада да видим. Тук са такива. Тати лада да видим заедно гущи. С джумбилчета и как се викат тез? Тати искам да... Тати лада да видим гущи, какво пази. Да, бе, тате, бяга. Охо, виж какъв е голям. Как е, има много лапът. Ще го береш ли да го косим? Ами. Много си обичаме вкъщи лапътче. Прясно, с ориз, кисело мляко. Жестоко става. Може да споделиш рецепта после отдолу в описанието, ще сложа рецепта на лапът с ориз. Това е едно времешна рецепта, с това сме отгледане, дето се вика. Бабите на село много често правих. И тук е, това всичко е лапът. Той е може би дори една идея по-вкусен от спанака. Има и също толкова полезен. Черешата, въпреки че е паднала, реших, че вече няма да става нищо от нея. Обилно цвят. Не се предава. Сигурно това ще е последната година, в която въобще ще даде нещо, защото тук е сериозно изгнило. Преди тук ми бяха кошери, с това си го поддържах. Все го пръсках го. Сега се е там отзад. Под дървецата на сянка, сега като се разлисти акацията отгоре, става чудна сенчица отдолу и не са на припек по цял ден, което е добре. Та, залавям се за работа, отивам да подкарвам косачката, докато не е напекло още както трябва и почваме да действаме. Аз знам, че имаше някаква странна
схема на палене на това нещо. Тук в принцип трябва да е някаква помпа, която чувам, че издиша. Това определено не работи както се очаква да работи от него. Но знам, че това действа като съединител. И тук трябва да дърпаме. Сега дали... Вау, добре. Добре, това е добър признак, поне припали. Защото въобще не очаквах, че тръгне така лесно. Чакай да пробваме пак. Чудничко. Добре, аз ще се опитам да го подкарам пак извън кадър, за да не губя толкова време. И като тръгнем, ще се включи пак. Не е лоша идея да проверя маслото в какво състояние, защото дори и тия машини имат масло. Оказа се, че източи го сега от мотора. Изглежда по този кофти начин. Много наподобява пресякано масло. Доста странно изглежда. Според мен не трябва да е нито толкова гъсто, нито да изглежда по този начин. Предполагам, че не е сменяно много отдавна. И сега ще потърся да има някакво масло тук, за да мога да налея прясно чисто ново масло. Така, намерих се цяла една туба чисто ново масло. Сега разбирам защо изглежда толкова гъсто. Ползвано е 15-40, което е не е най-подходящото масло за тази цел, но това успях да намеря тук. Принципно 10-40 върши по-добра работа, би свършила. Но за момента ще използваме това. Наливам и пробвам пак да го подкарам, като се надявам, че този път ще станат на нещата, ще се случат. Така, това, което направих е... разглобих карбуратора, почистих го, смених бензина в резервуара, защото той беше доста старечък. Не, че той е много нов, но той е сравнително по-стар. И изглеждаше доста мръсно отвътре. Сега не знам дали това има някакво значение. Се надяваме, че сега ще тръгне, защото ако не тръгне, трябва да го качвам, да го карам някъде. Да я качвам някъде, да я карам на сервис. Стискайте палци. От първия път. Yes. Добре. Това е много добре. Жесток късмет. Значи, може би и стария бензин се оказва влияние. Абе, пише Easy Start, ама сега. Дай се щупа и да дърпам колко беше Easy, не знам. Добре. Ами, започваме. Ето тук отпред. И давам газ, защото се забавих много с това разглобяване и сглобяване. Това да добива форма на футболен стадион, визията. Как е, Тони, какво ще кажеш? Подминало. Е, какво подминало, като за такава кръска трева? Да, да. Извинявай много. Супер. Хората дават пари за такова нещо, ние го имаме тук, дето се вика, безплатно. Е, това е надъхвация. Малко се припотих. Тим да пия една вода и сега извън кадър ще мина е тук е тая част, е тук е тая цялата част, отпред и пред къщата е това нещо, защото е едно и също скучно, няма какво да ви показвам. Това е работа в тандем. Доволен, че успях да подкарам косачката, защото това, което свърших,
Просто нямаше да успея да го свърша с тримера. Колкото и да исках. Сега отиваме да хапнем. Кака Тони е приготвила готина скаричка. Охо! Крис вече е налазил детските. Гледай какво става тук. Кюфтенца. Крис? Ще косим ли после пак? Да. Да. Първо спанак. И подготвил съм нещо интересно. Вече сигурно изглежда много зле в очите, ще така ме сърбят. Подготвил съм нещо интересно, докато малкия спи. Сега като ни ще отворим кошерите, да ни нажилят малко пчелите. Ще е много интересно какво се случва в тия кошери аджеба. Стигнем и до там след малко. Хайде първо да хапнем. Тук показвам на Тони как изглежда кошера отвътре, работничките, търтеите, майката, как снася, къде снася, защо снася, какво се случва въобще в кошера, къде има мед, къде има прашец и като цяло по-базовите неща, които всеки начинаещ е добре да знае. Ето за финал тук смятам да се довърши с този ъгъл и тук точно зад камерата също има едно ъгълче, където не успях с косачката да достъпя. И за това разчитаме на щилката. Припомпвам сега, препалвам и действам. Сигурно по изражението вече ми личи, че съм каталясал. И действително се чувствам така. Тук изкосих, чакай да обърна камерата. Тук изкосих тази цялата част. И вече изглежда доста по-прилично. Тук, ако спомняте, в началото беше един тунел, откри се доста място. Имаше една слива, която изрязах. Тук клоните на тия дървета. Действително ми се иска и тях да ги махна, но няма да е точно сега. Тук се освободи малко място също. Ето тук той е храсталак. Тревичката стана страхотно. Страхотна. Тая полянка отпред. Това видео ще го направя отново на две части. Защото предния път просто не стана достатъчно дълго, за да направя едно видео от него. Пък се искате да са по-дълги тия клипове. Още с престигането тежка демотивация ни удря. Както знаете от началото на видеото, миналата седмица се занимавахме с ето това тук, което изкосих доста прилично. А в момента изглежда сякаш нищо не се е случило. Тате? Да. Не мога, тате, снимам. Още сидването, алергията го удари много сериозно. Тук отзад. Гледайте за какво става. Просто една пелия трева наново. А това го косих тук на нула. С косачката. Скандално е. Просто това е... Надявах се поне две седмици да изкара. Право не знам, това е един безкрайен цикъл на косене, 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 косене и косене. Толкова много неща трябва да се свършат, че... Като дойда тук и бъгвам. Не знам дали мога да се израза правилно. Но просто всичка тая натурия толкова сериозно ме бъгва, че направо не знам. Всеки път е някакво предизвикателство, като дойда, откъде да започна и кое да приоритизирам с като по-важно и по-маловажно, като горе-долу в момента всичко е ниво сравнително важно. Днес сякаш ще се позанимая малко с ето тая част, с ето това. Много ми се иска да го махна, изключително ме дразне там, както стои плесното е тъй в нищото. Може би ще разръчкам и тъй нареченото езерце, поради простата причина, че няма кой да се занимава в момента с него. Така оставено само пречи и като допълнение дори създава още по-голямо неудобство, тъй като
около него не е възможно да се окоси. Не е възможно да се почисти. Нейлон е изгнил. Трябва да се сложи нов нейлон. Трябва да се сложи по-скоро нов... има ни по-дебели такива, които са специално за езерца. Няма да стане в момента. Тук като бонус вървят и някакви дървета вече са поникнали сравнително високи. Отзад има лузя, които ще се оплетат в мрежата само след няколко месеца. Този така наречен волиер тук отзад и той се е превърнал и започва да се превръща в нещо много, много сериозно. Това ще създава само проблеми от тук насетне. Но може би ще събера първоначално мрежата, ще се опитам да изкарам коловите от тук. Дано не са много, много трудни за вадене. След това ето това нещо бих махнал и ще видим как сме с времето. Трябва да направим един бърз преглед и на пчелите отново. Да се захващам. Захващал се направо с ето тия колове и тая мрежа. Искам да ги махна. Ето колко луне около това място да окосим. Да стане малко по-прилично. И там ще преценим, ще видя как ще съм с времето и най-вече колко ще съм убит. Но ми се иска и онова дърво да го изрежа. Трябва да видя дали има някакви триони тук, защото то си е така колкото китката долу в ниската част. Пускам на бързи обороти и действаме! Трябва успях да махна мрежата. Не съм сигурен, че някога бих я използвал отново, просто това отдолу е така се заплела мощна трева, която няма махане буквално. Сериозно каталясе. Сега следва да изкарам коловете. Надявам се тия да са малко по-леко забити, да излезе по-лесно. Въпреки, че няма такива индикации за това. Сега ще ги подпукам и ще видим какво ще стане. После ще мине тук с косачката да го изравня и това. Дано няма много телове отдолу, някакви забравени, защото ще има много сериозен проблем. Да. Какво е, Криско, е? Ябълка. Ябълка. И дай да видим сега какво ще стане. Един бърз апдейт. Тук се освободи готино място. След няма две седмици тук ще е тревясало и това. Отзад вече изглежда доста по-прилично. Сега ще му пусна една косачка ето тук на това цялото място. Тия колове, конкретно е тоя, другите въобще няма да се опитвам да ги вара, беше толкова яко забит, че просто няма мърдане. Имах чувство, че чак да пукна. Няколкото месеца през зимата си оказват влияние по 8, по 10 часа на компютъра. И видях много зор. Сега възстановихме малко калории. Тук поне всеки път като дойдем си правим скаричка, кюфтенца, кебабченца, салатка. И това е един от моментите, който чакам така с охота. Сега ще пусна една косачка ето тук. Да стане още по-прилично. Засилих се, че искам да започна навесите отстрани на фургоните. Мисля, че тук не съм ви показвал как изглежда. Но положението е наистина страшно. Тук има всевъзможни боклуци. Барабани, оперални, разни други неща. Чакай да минем на нощен режим. Така е по-добре. Рафтове, сборкани, какво ли не. Оле, има още хладилници тук. Чакай, ще светна с телефона, че. Има още един хладилник. Антон Иванов, завод майко мила, мощност 90 вата. Той е економичен, бе. Има някаква китара.
Навярно не работища. Коледна украса. Бутилки, шишета с лекарства. Някакъв балата ми е тук. Някакви шкафове. Бидони, шкафове. Още шкафове. Мале, това всичко трябва да излезе навън. И тук има още някакви неща. Добре, тук не са чак толкова много. На базата на това, което се изкара до момента, тук е... изглежда даже приятно. Колкото и нелепо да звучи това. Сега въпросът е дали ми се започва... Ай, тук има чак някакво мазедало. Това сега го виждам. Сигурно са използвали за... като за зимнина. Да складират буркани тук. Гредите изглеждат стабилни и здрави. Това са... това е, мисля, че акация, която е здрава на куче. Това кара много, много дълги години. Но всичките тия... Оф, тук има още някаква печка, ужас. Но всичките тия неща... Ох, майко... Трябва да помисля какво да ги направя. Оф, искаше ми се тоя навес тук. И въобще тая цялата постройка около връз. Може би ламаринният покрив, не знам защо са сложили по-здравото върху това, което не се използва, вместо да сложат този ламаринен покрив върху постройките отстрани, които се използват. Това са такива панели с изолация между тях, които правят в момента сглобяеми къщи. Те са интересни и са здрави. Може би биха се използвали някъде, биха влезнали в употреба. Това е и тук по цялата дължина. Като разчиствах долу, излезе една по-голяма, по-дълга тръба, която реших с нея да пробвам. Заради по-дългото рамо, може би ще е най-дай по-лесно да се изкарват коловете. Ови, това не е така. Просто защото коловите са набивани почти цял метър в земята. Не знам, баща ми с тая болест, където имаше, откъде е изкарвал тая сила да копае толкова сериозни дупки. Но това нещо в момента ми дава много сериозен зор. Добре, то подаде. Ако оцеля днес, ще живея. Както много често се базикам. За тръбата не знам обаче. Контрата, която бях сложил, определено стана на ес. Така, чакай сега да пробваме да видим дали ще излезе. Добре. Само погледнете за... защо му е било толкова да ги забива. Значи, като се занята за някаква е така глупост, и мога да си изкарам душата. Просто като ги гледах оттам, супер много ме дразних как стоят и стърчат по средата на нищото. И си казах, още един път ще пробвам. Тогава излезна е тая тръба, която свърши чудесна работа. Ние тук сега приключваме, но с това няма да свърши видеото. Прехвърляме се вкъщи, защото от 9 взех от иконт покривало против плевели. И което го чаках цяла седмица, за да мога да си насъдя вече... Да, за да мога да си насъдя домасите и краставиците. Това ще се случи днес. Отиваме в къща сега да разстелем съответно въпросното покривало, да пуснем капковото и да навържим там помпата с Wi-Fi модула, което бях казал, че ще го направя в бъдеще видео. Та ще бъде в това. Както ни удари едно много сериозно рамо, тамина е това цялото тук отпред пред къщата с косачката, докато аз разглобявах постройката. Разглобих и това тук с мрежата. Успях да изкарам няколко кола, въпреки че ми костваше адски усилия. Каталясах буквално. Изкосих долу дупчилите. Около, тук около тези навеси. И вече приключваме. Прикапа, приваля малко. Пролетен летен дъждец. Сега прехвърляме се в къщи и продължаваме там. Ето ни вече и в нас.
сега, накратко, ще ви покажа какво се случва. Тук, това е дело на майка ми. Ще си гледа някакви домати, направи се някакъв вид повдигната леха, което е малко аматьорско изпълнение, но ще свърши работа. Нашата част, Криско не послуша днес, ще едеше марки. Нашата част е ето тази тук. Това, магданоз. Кака? Магданоз ли е това? Магданоз. И двете магданоз. Маточина. Как? Гаманоз. Точно така. Тук преди около месец играх да направя клетка за кокошките. Тъй като тези от баща ми къщата са като гълъби хвърчат и трябваше да е такъв тип затворена клетка. И си казахме, тъй като вече има, ще добавим още 5-6 кокошчици, които снасят нормални големи яйца. Ако... Кажи, тате. Да снимай ми. Ми снимам та. Айде вътре си. Да. И ако на някой ме е интересно, бих направил и план, който ще прикрепа отдолу. Но ако има повече коментари в случая, тогава да се играе, да си губа времето. Ако някой му е интересно, тази конкретно е по-скоро къстъм такава, защото исках да влезе точно тук в ето тези параметри. Ето тук от този край на екрана ще пуснем приложението, което използвам с Wi-Fi модулчето. И в момента водата тръгва. Ще оставя линк отдолу, откъдето си взех. Те са по някакви 2-3-5 долара. Когато ги пуснат на промоция са от AliExpress. Много са старикатски. Неже съм си взел още едно резервно за всеки случай. И от тук си нагласим съответно таймера. И знам, че около 1900 секунди са му нужни, за да се напълни целия бидон. И от тук могат да се правят вече седмични програми, месечни, дневни, кога да се пуска, кога да се спира и така нататък. И в случая само го пускам, отивам на таймера, нагласим му 1800 и 1900 и го оставям и си иззам от приложението. Взел съм ето този плат. Чакай да свалиме тук така надолу. Това като по-плътно, тъй като миналата година използвах едни нейлони, които ни бяха по средата на сезона, вече изгниха и направо станаха на прах. Като това е малко по-масивно, с UV защита и мисля, че ще свърши по-добра работа. Идеята ми е първо да пуснем капковото и отгоре застиламе с това. И след това правим дупчици на местата, където ще бъдат раса, да първо продухваме и после започвам да растивам. Възползвам от случая, докато се помпи, докато се пълни бидоня, да ви покажа и помпите. Това представлява едната помпа. Тя е 370 W с Wi-Fi модулчето. От тук мога да я пускам и да я спирам. По същия начин, както мога да пускам през приложението. Това е вече тази, която прави по-голямо налягане. Ще оставя върви на самотек, дето се вика. Така, не прави налягане, пък тая е на напорна, така в смисъл. Като хидрофорните помпи, само че без балона. Тая е киловатт, тая е 350 ватт, 370. И реално това е причината, за да ги ползвам двете отделно. Просто имах 500 литровия бидон, който с малката помпа пълня. И през приложението нагласим си времето и то се спира и се пуска. Подновихме няколко мъркочлета, като е ония, и там в края, тъй като бяха пробити. Тие ще ги оставя така за през нощта, защото вече им е писна. Днес просто вече каталясах на цяло. Та, ще ги оставя да се напои така хубаво през нощта почвата. Сутринта ще е по-лесно за
за съдене. Ето го и част от трасата. Налазиха ги въшки, краставиците и тиквичките. Не знам дали ще оцелеят. Но при всички положения ще насъда направо на място на семка нови. Тук са другите домати, които са много сериозни вече. Направо си плачат за присаждане. Ей така, включване от сутринта. Тати към тацията ви тук съм кишко. Ти ли си кришко? Това е това, кишко това е тати. А, така. Да. Аре, казвай до утре. Чао! До утре! А, така, айде. Първоначалната идея беше плътът да бъде поставен само на местата, където ще се съдят зеленчуците и растенията. Но после сметнах, че ще ми остане доста голямо количество от него и реших да застеля и местата, където ще минавам, т.е. пътеките между растенията, и затова просто го карах наред. Тук вече започвам да насаждам директно сладката царевица. Първите две позиции са за тиквичките. Сложил съм само две коренчета, защото стават огромни и раждат супер много. След тях идва ред на краставиците, които са няколко коренчета, и след това доматите. Открих много елегантен начин за правене на дупки в найлона с помощта на тази горелка. Става много бързо и удобно. Препоръчвам този метод. А така изглежда вече всичко в завършен вид. Тиквички, царевица, краставици, домати, няколко вида и чушки. Едно бързо обобщение на днешното видео. Два изключително ползотворни дни се получиха. Много съм доволен от работата, която свършихме. И на къщата, и в нас. Насъдихме всичкия зарзеват. Сега остава времето да е с нас и да се развиват добре растенията. Ако сте спуснали предните епизоди, сега ще ви излязат ето тук. Аз отивам да си почивам, а с вас ще се видим в следващото видео.